What? Не бързай, бро. От лявата страна стои. Терасата. Добре. Уния с гърба, знаете кои са, а? Пешо, добре ти, как си бе, Пешо? Да. Ананачики! Не за скин, брат. Пърли му от толкова, брат. Добре, не мога да долу, брат. Абе, стига, брат. Виж ги стрим снайп. Аре, бе, нинча, къде си, бе, брат ми, бе? Оле, бе, брат. Виж ги, бе, да има, кемперци, бе, да има, бе. Виж ги. Чакаше майка си подката, брат. Ето и не са ли те? Ама аз знам да игра само с Кариел, брат. прави. Кой игра с тази имка? Не можеш да прави, виж ги. Педарази! Давай, брат, майката, давай, брат, шупера, давай, брат. Андрей, така ще наземте зате, като кемпите, брат. Друг начин няма. Ама на който бот върна се зим. Пусион, канка, беле му е на ния. Ама на който му се не.